Александър Киряков. Живея в Тутракан. Аз съм ученик в Йордан Йовков и съм в първи А клас. Мама е заболекар, а тати е капитан на кораба. А каква е работата на капитана? Ами, основно капитана, неговата функция е да контролира екипажа и като цяло да преведе кораба и товара от едно пристанище до друго. Това е най-общо казано, като товара може да бъде в частност и хора при пасажирските кораби. Иначе аз работя на товарни кораби и пренасяме товари. Помага ли ти на кораба? Да, имаме много помощници. Имаме помощник капитани, имаме моряци, така че ние сме цяла команда, отбор, тим, които се заедно управляваме кораба. Кораба не може без останалата част от екипажа. Къде ти е работното ти място на кораба? Ами, капитаните обикновено са на мостика или на палубата. Иначе в машината са механиците. Какво правите капитан на кораба? Значи капитана, основната му задача е да преведе корабът заедно с товара и екипажа безопасно от едно пристанище до друго. Това е най-важната част от работата на капитана. С кого работиш? Там имаме екипаж, обикновено е мултинационален, от много различни страни и всеки си има своята професия, отговорност на кораба, така че няма по-важна или маловажна позиция. Всеки си има собствената си позиция и отговаря за кораба. Къде работиш? Ами, работя тати по океански кораби. Рядко навлизаме в Черно море, нашето Черно море. Обикновено стоим в Тихия океан, Индийския и двата Атлантика, Северен и Южен, така че работим основно по морета и океани.